Здравейте на всички, които гледат това видео и много обичат старите вещи. Дали е в кавички или не, това само вие ще скажете. Така че, това на пръв поглед е куфар, стар куфар. С кожен, нали, с шперцплат, с от дърво, с закопчалки, ето. И с дръжка, преносим, нали. И с панти. И сега си ще кажете да, куфаре. Пък аз ще ви кажа да, ама не. Може би някои са разбрали, че по тази ръчка не е куфар. Това е манивела. И що е манивела? Това е стар механичен италиански, доколкото разбра, грамофон от 1903 или 30 година. Не съм много сигурен. Ето, закопчалките си имат ключ. Но аз нямам ключа, но иначе много лесно се отварят и без проблеми. Просто така. Ето и другата така нагоре. Ето. С манивелата се навива пружината му, за която да свири. Нека да ви го покажа отвътре. Ето го! Ето го грамфона! С плочата отгоре. Отвътре представлява просто като класически грамофон на диска, на който се слага плочата и се върти. Дозата и игличката. Но това е много стар грамофон и не използва ток. Искам да кажа механичен. От всичко е механично с пружини. Няма никакъв ток, никакви батерии. Можеш къде си искаш да си го сложиш, да си го навиеш с тази манивела и да слушаш музика без проблеми. Слуша се много силно, му излиза звука и аз не знаех, но разбрах. Първата причина, по която усилва така звука от едно стържене механично, е чрез тази фония, която това е тръбата, която излиза. Но просто ще ви обясня малко схематично. Значи тук отдолу е двигателя, той е един правоъгълен механизма с пружините и запчатките и скорости. Но всичко това, което го обикаля, са едни тръби, дебели метални, не дебели, но метални, които усилват звука. И това е от една страна, за едните тонове. За другите тонове усилва ги самата доза. Доза, ако някой не знае, това се нарича това кръглото. Не игличката, ами дозата. Има в нея една мембрана и тази мембрана усилва и тя тоновете. Така че затова се чува много силно. Цяла стая може да надуи, даже да заглуши. Направо се очудите, както аз се очудих. Това мога да ви кажа. Тук се контролират предавките. Те са написани на италиански, защото е италиански, както казах. А да, че от тук е на голямата, най-мощната скорост. Престо е най-низкото, пък нормално, на което съм го сложил, е нали нормално. За въртене на оборотите на плочата. Другото, което е, това тук се слагат резервните иглички. Ето така се отваря и вътре има една игличка. Ако някой не знае, да ви покажа как изглеждат игличките. И ни остри са, метални, от метал са направени, твърди, не могат да се изкривят с ръка тук тъй. И са много остри, отпели като губерки. Се едно си отрязани губерки. Ето ги. Ето нещо такова. Значително по-големи са и по-тежки от тези на новите грамофони, за да може да се чува, да свърши повече. И така се затваря. И е готово. Друго, което имам да ви кажа, това е плюс, за да не се надраска плочата, като се сложи. Ето е игличката сложена. Много лесно се вади игличката, просто това се развива и тя пада долу, след това си я слагаш и го затягаш това. Много лесно. Всичко става. Ето е, игличката съм е сменял, не е износена. Тук е мембраната вътре.
Ето. Така се върти. И нали надолу нагоре. Това е една спирачка, когато се върти. Нали то сега съм, когато го искате да го спирите, дърпате наляво и тя дава спирачка и спира нали да върти, въпреки че е навита. Когато искате да си го пуснете, просто давате надясно и тя почва да набира оборот, да се върти. Това е една спирачка, така да го кажа. За фунията ви обясних. Ето това са тръби тук. Система от тръби, които са мръсни в момента, защото грамофонът не си знае годините. Тук степенка и нека да преминем към плочета. Първо да кажа, тези плочи тогава най-често са били на 78 оборота, не като съвременните на 33, на 45, на 78 оборота и са съставили от друг материал. Сегашните се правят от винил и нещо подобно на пластмасата, което е много гъвкаво и ако го изпустите няма да се щупи, докато това е много чуплив материал, като бакелита, шерлак, шерланови плочи им викат. Подобен на бакелита е този материал, много са чупливи, вече не се правят, това са от старите видови плочи, първите. Това мога да кажа за плочета. Друго. Да видите губерката му в кавички. Так. Ами, това е манивелата, както казах, върти се винаги надясно. Ето го. Грамофона. Здрав е. От сега мога да ви кажа, здрав е, върви си, върти си плочета. След време ще купя и други плочи. Но за сега само тая имам с него, която си дойде и две иглички. Здрав е, върти, чува се силно, както казах. И забравяй да ви кажа, купи го за 180 лева. Толкова ми струваше. Защото все пак това е стара вещ работеща, за това, ако някой каже, защото са толкова много. Мисля, че това вече трябва да приключваме. Няма какво повече да ви кажа. Тук се слага манивелата, като се изкара. Манивелата може да се изкарва. Но ми казаха да не е важно, защото се е много трудно се слагала. И е така, просто вадите ръчката и я слагате тук, да ни пречи там отпрели. Общо взето това е. Надявам се видеото да ви е харесало, ако е така, не забравяйте да поставите лайк и да се абонирайте. И да се абонирайте, така че чао-чао и до нови срещи!